Здравейте, вие сте отново с подкаста на Volleyball Explained, Първо темпо. Днес имам удоволствието да приветствам като наш гост легендата на българския волейбол и първия българин в волейболната зала на славата в Холиук, Масачузетс, Димитър Златанов. Господин Златанов, изключително много ви благодаря за това, че приехте поканата да участвате в нашия подкаст. Радвам се да се чуеме и да се запознаеме най-вече, защото не се познахме преди това. Благодаря и аз. С първия въпрос бих искал да ви върна доста назад във времето и всъщност аз този въпрос го задавам и на доста от моите събеседници в подкаста. Кога всъщност започнахте да се занимавате с волейбол и как решихте, че това всъщност е спорта за вас? Много пъти съм го казвал, но понеже ти си младо хубаво момче, се интересуваш от волейбола, ще те запознае и ще те разкажа това, което съм го казвал, нали, не веднъж. Всичко започна в училищната възраст и в училище. Там започна, нали, моята, да се каже така, спортна кариера. Не бих казал професионална, малко по-късно става, когато започнахме да се занимаваме само с волейбол. А преди това си бехме една група, която си играехме и баскетбол, и футбол, и атлетика, и така нататък. Представлявахме училището по училищата първенства. И така се започна и се запалих с спорта. Още повече, че по това време имахме дружество, нали, Ботев Ихтиман, и имаше мъжки отбор, който играеше тогава в А2, тогава във втората по ранг, нали, второто първенство по ранг в България. И те играеха в училищния двор. Там беше спортната площадка, игрището, и там, дето се казва, с първи път се срещна с волейбол, и след това започнахме да така по-професионално да започнеме, когато образувахме вече така волейболен отбор. Вие в средата на 60-те години започвате да играете в ЦСКА. Всъщност тези 60-те години са много силен период за българския волейбол. Успехите на ЦСКА на Славия, на Миньор. Те са на края на успехите са на края на 60-те години. Или аз влизането ми в казармата като войник в спортната школа, влезнах като волейболист, след като вече, нали, твърдо реших да се занимавам с волейбол. Участвахме на едно републиканско първенство 66-та година, твърдо от името на Софийски тогава окръг. Станахме пети и вече ясно беше, че ще се занимавам с волейбол. И подадох документи заедно с един мой съученик за спортната школа. Мене ме приеха, него не, защото той кандидатстваше за баскетбол, както и де. И вече в 66-та година в казармата Визики твърдо вече беше ориентирането ми и специализирането в волейбол. Можете ли да разкажете малко повече за спечелената купа на европейските шампиони през 69-та година и финала срещу Стяла? Това всъщност е единствения кеш за български отбор при мъжете, тъй като знаем, че при жените също имаме такъв успех. Да, това... Аз влизам 66-та година като един елементарен редник в школата на ЦСКА да си опивам редовната военна служба. Естествено, се занимаваме с волейбол. А до 69-та година изминахме много пъти, т.е. аз лично изминах много път по отношение на усъвършенстването ми, развитието ми, и атлетически, физически, технически, така нататък, за да може да се стигне до тази 69-та година, където ние с ЦСКА спечелихме тази европейска купа. Но преди това аз минах през младежки национален отбор, играх в Б национални отбор, след това постепенно имаше реорганизация в клубния състав на ЦСКА, където ние вече с още двама мои колеги влезнахме като млада така кръв в отбора на ЦСКА, заедно с Васил Симов, лека му пръз, с Стойчо Краечев, които беха стари изпитани бойци, и Митко Каров, и аз, Здравко Семеонов, и той, лека му пръз, замина си Сашо Тренев, бехме новите, които
дадохме този млад импулс, младежки импулс на отбор на ЦСКА. Станахме шампиони 68-ма година, след доминацията на Миньор Перник, преди това 63-та, 4-та, 5-та, след това на Левски Спартак и така нататък. И 69-та година, нали, беше годината, която ние постепенно изкачихме този връх с много труд, много усилия и, разбира се, интересни пътувания по отношение на разменените гостувания до Албания, до Полша и така нататък, за да стигнем накрая до среща с Румъния. С тяла Букурещ тогава. Да, интересен мач, защото те не очакаха, ние в зала Универсиада ги бихме доста, така, доста жестоко 3-0, без те така не разбраха какво стана. И след това чаканиха, че се го върнат в Букурещ и ще има трети мач на неутрален терен, който беше насрочен, мисля, че за Белград, обаче не се получи, ние ги бихме в Букурещ 3-2 и станахме европейски шампион. Да, тогава формата е бил доста, доста по-различен, отколкото сегашния в Шампионската лига. На разменено гостуване, на разменено гостуване с семениране. Отиваш домакин, домакин гост, биеш, продължаваш. Не биеш, падаш и толкова. Сега финалния матч, горе-долу е същото. На разменено, т.е. до финала се стига, па на разменено гостуване. Само че отборите са много и са разделени на групи. На следващата година се провежда световно първенство в България и в българската волейболна памет, така да го наречем. То става с злополучния тайбрейк на финала срещу ГДР, в който водим 13. Няма тайбрейк. Да, няма то всъщност то е по-скоро пета гейм. Да. Пети гейм, да. Тъй като правилата все още са били абсолютно идентични. Старите правила, да. Ами, изиграхме предварителната група, спечелихме и след това финалът беше финална шестица. Финална шестица, играхме в зала фестивала и елиминирахме подред отбора на Румъния, на Полша, тогава на Съветския съюз, където беше доста специфичен матч. Те ни водеха непрекъснато, ние ги бихме 3-0. Много, много лошо беше едно от най-лошите класирания на съветски отбор на първенство световно. И след това, дето се казва, изключителен матч направихме срещу Япония, ги победихме 3-2 и стигнахме до финала с ГДР. Всички очакваха и ние очаквахме, отиваме да играеме, играхме. 2-2 и в този фатален пети гейм се получи това, което всички вече знаят. Загубихме го след като водехме толкова много. Много пъти съм си задавал въпроса защо. Така го изпуснахме. В началото не можех да си отговоря на въпроса, нали? Защото мислех само чисто от спортна техническа гледна точка. Обаче в последствие, за да организираш едно първенство нали, имаш някаква цел, естествено, за да спечелиш първенството. И в това вече влияят дипломатически отношения, сърбийски, дето се казва, тактики, най-различни неща, които стават зад колисите на това световно първенство, които първоначално аз не ги знаех, обаче накрая се оказа, че само на игрището е лицевата част на това състезание. Има си и друга, която е тихата, така да се каже. И ние в тази тиха част не се представихме така доста добре. И дето се казва, накрая, може би, загубихме и от тази гледна точка. Освен, че ние, може би, така психически не можахме да издържиме на този това връщане на германския отбор в игра. Преди няколко епизода на подкаста говорих с господин Сашо Йовков, който по спомен нарече стила на българския национален отбор по това време една компилация между,
между по-силовия стил на германците и по-комбинативната игра на японците. Бихте ли могли да споделите едно такова мнение и как всъщност вие бихте го определили този стил, който играете по това време? Тъй като аз за жал съм гледал само малко архивни кадри, то основно пак от световното 70-та година. И малко по-нататък, разбира се, във времето. Да, ние по принцип в ССКА, когато започнахме, направихме тази сплав като клубен отбор между Рутина и Млада кръв, дето се казва, дойде ни идеята да развиеме не този, дето се казва, нормален волейбол с малко по-обикновена топка, по-нормална и така нататък, а при наличието на Митко Каров като добър разпределител да развием играта в центъра. Тоест да играем вече с по-бързи топки около него, отпред, отзад, прострелни и така нататък, да увеличим бързината на атаката с цел да не може противниковия блок да се ориентира и да направи по-стабилен блок. Защото докато се усетат, дето се казва, къде ще нападне, се проведе атаката, топката е минала на мрежата и те не могат да направят блок. Това беше единственото, понеже предимно противниците, особено Левски Спартак, разполагаха с по-високо ръстови състезатели и на нормална топка по-трудно ще да си играе. И заради това оттам тръгна тази комбинативност, която ни падна на сърцето, падна на интето, се казва на желанието. Подплатихме с добро техническо изпълнение. И наличието на Митко направи фактически това наше развитие, което направи тази, бих казал, симбиоза с по-висока и по-атлетична игра, с по-бързата и по-изненадваща, която на нас ни пасваща. И ние заради това я направихме. И се получи това нещо, което даде след това резултати в националния отбор. Защото да се върна, националния отбор, то националния отбор беше в повечето случаи шестицата на ЦСКА. Да, това е всъщност и в крайна сметка най-добрият отбор по това време в България, ЦСКА. Да. Най-малкото, все пак вече споменахме и за Купата на европейските шампиони, само година преди световното. Две години след световното обаче е Олимпиадата в Мюнхен и там, вие разбира се сте го споменавали това и преди, но там се случва една доста интересна история, в която всъщност Федерална република Германия желая да ви трансферира и т.е. вие да състезавате за ФРГ. Може ли съвсем накратко да разкажете тази история? Тя е доста любопитна. Това са, ето се казва, капиталистическите разбирания на техните ръководители, дето се казва, щом имат пари, значи всичко е позволено и могат да си го купат. Ако, като искат, нали? Искат да го, който желае, нали, да заповяда. Това е една история така интересна. Това е предолимпийски турнир в Белгия на 71-а година, преди Нова година. Организираха един тур с участието на нашия отбор, тогава на отбора на Федерална република Германия, на Белгия и мисля един полски двор. Не, израелски. Израелски. И получи се така, че както и да е, ние ги бихме всичките, нали? Но настроението беше, дето се каза, предногодишно. Трябваше да отиде да купиме по нещо на приятелки, на роднини. Подаръче за, дето се казва, да донесеш от Белгия по това време, за Нова година си беше, дето се казва, лукс. И вечерта, тогава си имаше традиция, която и страна да организираш, какъвто и да е турнир, накрая имаше обща вечера, нали? Където имаха изказвания ръководителите, показаха се желания си, пожелания се изказваха, нали? И въобще е така една задружна приятелска атмосфера на всичките отбори с ръководители. И в тази такава вечер по едно време дойде представителя на германския отбор и казва, аз тогава горе-долу френски говорих, защото в училище учихме френски, изучавахме го и допълнително в извън учебно време, така че навънка се справях. Той казва, искам да говоря с вашия шеф. Що е бе, вика, искаме, вика, желание. Вика, до година, нали, знаете, има Олимпиада у нас, искаме вие да играете за нашия отбор. Аз така го погледнах малко насмешливо и добре. Чет като знам каква ще е въобще неговата реакция и въобще, че това е невъзможно. Както и да е, отиваме при него и аз му казвам,
Другари Николов, вашия колега, иска да говори, да ви предложи нещо, да пита. И той малко така, нали, тросно, кой иска да ми пита? И викам, той ще ти каже, аз ще ви кажа, ще влезна в ролята на преводач. И той казва, или каквото е, знам вече и аз, и му казвам, така и така иска, нали, да сключим договор, нали, те с мене и аз до година да играя за техния отбор на Олимпиад. Това почервеня и очите му се изцъклиха и замлъкна и не знае какво да каже. Как ще стане това нещо? Викам, аз знам как ще, няма да стане, ама. Да му кажем на човека учтиво, че не може да стане. Та така бяха ситуациите, нали, тогава. Имаше ги такива предложения, но нищо. След това си играхме Олимпиадата, дето я изпуснахме, защото пак ние се точихме на германците, обаче загубихме полуфинала с японците, защото пък тех си ни го върнаха на световното. Ето така беше закачката. Да, въобще доста любопитна история, още повече, както знаем по това време, вие тогава като спортисти дори не сте имали възможност за клубни отбори да играете в чужбина, бих казал, за жалост. Еми тогава ти не знаеш. Чувал си за железната стена, ама си я имаш и железната стена. Ние си бехме източния блок, имахме си нашата, т.е. представлявахме нашата идеология, нашите страни и нищо не може да направиш. Вървиш по пътя и толкова. Това беше и докато накрая, нали, нещата се промениха, но тогава живота си беше такъв. Макар че сякаш поне от към клубна гледна точка по това време по-силните отбори са по-скоро тези в източния блок, защото ние вече споменахме за българските отбори, за румънските отбори, за полските отбори, за отборите от Германската демократична република. Сякаш по това време, да кажем, една Италия по-скоро все още прохожда в клубния волейбол, отколкото да е на това ниво, което сме ние по това време. Това е така. Това е така, защото за нашите ръководители тогава спортът си беше идеология и си влагаха много пари. Беше много добре организирана спортната дейност, или по клубове, с съответното Централен съвет на БСФД, се казваше тогава, сегашното министерство, което имаше си представител в Централния комитет на партията в управлението и въобще си вървеше по, както си казва, по линия правителствена. И заради това тогава, след Втората световна война, след Втората световна война, въобще тези страни започнаха да вливат според идеологията пари в това нещо и постепенно, нали, Чехия, Съветска съюз, Полша, България, Румъния и ГДР тогава започнаха да доказват, че ето, нали, този, дето се казва, този строй е по-сполучлив от другия, който имаше тогава други задачи. Те трябваха икономики да оправят и така нататък. Последствие, нали, нещата се развиха така, че да, източния блок тогава владеше световния волейбол, дето се казва начало с Съветския съюз, защото той беше непобедим. Последствие започнаха, нали, другите отбори да растат. Ето, примерно 66-та година Чехия им взе една световна титла. ГДР в София, дето ние загубихме и взе друга световна титла. 74-та година в Мексико световно първенство, Полша им взе друга световна титла, взе им след това Олимпийски игри, 76-та година. Нали? Ето, така нещата се развиват, но наистина тогава нашия блок беше истина волейболната сила и другите се учиха от нас. Не случайно идваха, правихме съвместни тренировки, правихме съвместни видеа, за да може как се, нали, усваява техниката на волейбола и те си отиваха в съответните страни и правят. След това постепенно започнаха да си насят специалисти от нашите страни навънка, в Италия, в Испания, в Франция и така нататък, докато след това те си намериха начин да си доразвият това, което научиха от нашите страни и нещата след това се преобърнаха. Да, към този набор от държави от социалистическия блок, които всъщност в голяма степен ние сме научили на волейбол, можем да добавим също и Куба, да речем, знаем там колко почитат. Куба, да. Куба беше много, но Куба беше затворена. Куба не ги пускаха. Куба беше много силна, но те не ги пускаха. Докато примерно и от тук, от тая страна при нас, в Европа руснаците не ги пускаха.
Но, примерно, поляци, чехи, румънци, българи, сърби, те излизаха навънка. Те излизаха навънка. И ние имаме от доста време, нали, специалисти в Италия, от след световното 70-та година. И след това до сега си имаме. Това важи и за поляци, важи и за чехи и така нататък. Това нещо си продължи и продължава да съществува. И сега, за съжаление, само че нашето ниво на състезатели започна да пада като качество. Преди имахме класни, нали, по-класни състезатели, които играеха в съответните първи отбори на това. Бореха за шампионска титла. Сега един само Цветан Соколов играе в по-класен отбор, който, нали, устоява българското знаме в Русия и в Италия преди това. По-нататък не може да се похвалиме с някои, които играят в по-класни отбори, за да може след това да бъдат полезни за националния отбор. В края на 70-те години вие първо се отказвате от националния отбор, за да дадете път на младите, след което обаче треньор на националния отбор става Тодор Пеперков и той успява да ви убеди да се върнете в националния отбор за Олимпиадата в Москва, на която завършваме на второ място, като в финала губим от Съветския съюз. Как всъщност решихте първо да се откажете и след това бяхте убеден за това да се върнете, за да постигнем всъщност най-големия успех на Олимпиада като национален отбор при мъжете? Защото получи се така една, дето се казва, върху мене и върху Митко Каро хвърлих една обида за лошото представяне на световното първенство в Рим 78 година и на 10-то място се класираха, и понеже той тогава или при това беше играл 3 години в Италия и така нататък, уж че има някакви връзки или какво си, обвиниха ни, че ние сме предали матча с Италия, ни фърлиха вината на нас. Имаше една разправия, а преди това и отбора не се така представяше добре от другите първенства, защото качествени състезатели имаше, но като отбор не можехме да сглобиме нещо и да направим както трябва някаква игра. А това е работа на треньора, не на състезатели. И на световното, като стана така, след загубата срещу Италия, тогавашният председател, нали, на федерацията ни събра в една стая, дето свика почна да ни хока, да ни кара, да ни се кара, защо така нататък засегна ни и нас. Аз не изтърпях и му казах, как може да говорите така, първенството не е свършило, вие нямате право да таковате, нищо не знаете, какво е, няма да ви слушам повече, аз станах и си излезнах. И след това какво е било, идва един от колегите, и това беше присъствието даже на заместник-председател на Централния съвет на БСФС. И той казва, заместник-председателът е вика, отиди при него, и аз отидох и му казах точно как стоят нещата. И към, ние не тренираме нищо цяло лято. Просто си губиме времето. Как ще играеме сега на това нещо? Не може. Казах му как стоят нещата и викам сега. Не е коректно, не е честно. Първо ние добираме. Първия, който трябва да отговаря, е треньор. Пък след това ние. И той вика, добре, вика, ставай си, отивай нататък. А, и аз му казах, към по-нататък, викам, дали, що ме така? Аз съм вече на 32 години, стига толкова, отказвам се. И върнахме се в София и отидохме тогава една среща с началник от заместник началник на ЦСКА и председател на федерацията, треньора и заместник кмет на общината беше тогава. И отиваме там, срещаме се и поздравяваме се, те седнали така всичките, поздравяваме се с или тези, които са там, а треньора казвам, аз вас не ви познавам. Пред тех. И седнахме и те казвате, какво сега, що? Аз ги слушах всичките и им казах така, викам, вижте какво. Ако искате, викам, ето, във вас е ножа, във вас е хляба. Отрежете ми главата за назидание на всичките останали, да си мълчат като риби, да не тренират
да си губят времето, мислейки, че само ще тренират и ще видим какви резултати ще получите. Оставете го и този треньор. И ще видите какво ще получите. И те така се спогледаха, помълчаха се и заместник началника на ЦСКА вика, я отиди, вика, изчакам отвънка. И аз станах и се изгледнах. Изгледнах вънка, той дойде след малко и вика, абе я отивай си, играй воля, вика, остави ги те. И такова. И така стана. И след това обече аз вече казах, че докато е този треньор, няма да играе в национална отбор и се отказах. Нали, към стига то. На следващата година продължава същия треньор. Има известен беше в Купа София, така в международното такова волейболни среди. Се знае, че един от силните турнири, който се провежда за да се провери каква е подготовката след националните първенства. Събират с отборите да видят какво е нивото, къде са противниците и така нататък, да се подготвят след това за съответното голямо състезание, което е или олимпиада, или европейско, или световно първенство. Беше такъв много хубав период и този Купа София, аз гледам от публиката и нашия отбор пада, брат, че бият го всичките и всичките се поглеждат, шушукат, мушукат и тогава се появи Тодор Пиперков, лека му пръст и казва Митко, вика, така и така, вика, искам да говоря с теб, викам, кобе, нали ти дадат националния отбор? Той се смее, вика, да, вика, искат, вика, да вземе национална отбор, обаче аз им дадох, така поставих им едно условие. Ако, вика, се върнеш ти, аз ще го взема. Ако не се върнеш ти, няма да го взема. И аз казвам, ми, дай, ще поговоря с жената, ще вземе някакво решение, нали, и след това ще ти кажа. Естествено, се съгласих, нали, верно, беше труден момент, но защо ме за национална отбор и за момчетата най-вече, защото имаше качествен материал. А Тодор Пиперков беше човекът, който умееше да работи с отбор и да усеща моменти. И му казах, да, връщам се, той го взе. Изкарахме трудна година, нали, до есента, защото имаше европейско първенство, то беше във Франция, пак станахме десети. Но отбора вече, атмосферата беше друга и виждаше се друга нагласа. Спечелихме олимпийската квалификация в София януари месец, касирахме се за олимпиадата в Москва и след това продължи подготовката за олимпиадата. Пак много труден период, защото румънците ни биеха, сърбите ни биеха, да не говорим за руснаци и така нататък. Напират италианци, напират холандци. Въобще, трудна ситуация, но издържахме, дето се казва, и накрая сумяхме олимпийските дни, дето пред олимпийската вечер в Москва, така усетихме момента, че ние изведнъж, дето се казва, влезнахме във форма, добихме едно настроение, защото много яко тренирахме през цялото време на годината и се получи така този импулс, дето се казва, с подкрепен от олимпийския огън или олимпийското настроение и се започна турнира. Важен беше първия матч с Куба, много силен отбор. Кубинци тогава беха. Бихме ги 3-1 и след това постепенно, нали, минахме през Чехия, там, през кои бяха още Бразилия и другите. Накрая, за да стигнем до полуфинала с Полша, които, нали, ги бихме 3-0, но там имаше закачка между Полша и Съветския съюз тогава, защото, нали, споменахме, че поляците взеха олимпийската титла в Монреал 76-та година и те сега искаха да си я върнат. И беха се наточи да играят на финал с Полша. Обаче изведнъж се оказа, че ще играят с нас. И така малко на тех, дето се казва изненада, ние не можахме да се използвам, да се възползвам от това нещо, защото паднахме 3-1. Хубав мач стана, но можеше да направим нещо повече. Винаги ми е било интересно този период и конкретно все пак олимпиада в Москва. Знаем, сърбали са ни по парата, както споменахте и на световното в 70-та година СССР. Знаем отношенията дори на чисто политическо равнище. Има ли такива брожения, може би не след състезатели, но примерно на малко по-високо равнище след... Все пак играем с Съветския съюз. Знаем, в други спортове се говори подобни неща. Виж какво, сега не знам по това. От световното първенство ще ти кажа случката, дето преди мача, нали, СССР България в София, идва техна делегация при нашия там шеф и казва,
Нали, Драгар Николов, това са негови думи, казани 3 години след първенството в Бразилия. Бехме на един турнир в Бразилия. Вика, нали, завтра, вика, надо да преиграт. Трябва те да победат и ние да паднем. И той се почува да така казва, аз не мога да кажа на моите състезатели загубете мача, защото вие го искате ли. Това си, вика, спорт. Който бие на игрището, това е. И така приключва срещата. Ние ги бихме най-лоши, от тогава си развалихме така, дето се казва малко отношенията, защото ние с тех не сме правили никакви така съвместни лагери и те явно си ни биеха където си искат. Само, че тиме на европейски 3-0, 3-1, на световно 3-0, 3-1. Нали, и така нататък. Това беше един от малкото случаи, където ги бихме в София. Поне да не знаят да питат. И след... така е. След Олимпиадата, вие всъщност заигравате в Италия, за отбора на Робе Ди Капа, където треньор е Силвано Пранди по това време. Да. И всъщност ставате първия български състезател с шампионска титла в Италия. Можете ли да разкажете първо как всъщност успяхте да заминете, тъй като знаем по това време български състезател да играе в чужбина е доста трудно, и малко за периода ви в Италия и за титлата вече и за началото на кариерата на Пранди като треньор, който и в момента е треньор на националния ни отбор. Да, ние с Силвано се познаваме от тогава. Значи, на присметка колко години са? 40 и кусор, без малко. С Силвано се познаваме. Италианците, споменах в началото, че за да напреднат във волейбола, търсеха, нали, хора, играчи, състезатели, специалисти, които да им покажат и да им кажат как се играе волейбол. Тоест, те го играеха момчетата, но да постигнат някакво ниво по-високо, естествено, трябва да научат нещо ново. Трябва да знаят как се прави. И заради това тогава, нали, канеха състезатели да играят техните първенства. Преди мене беше специално в Торино, преди мене беше Митко Каров, също. Преди него беше пак в Торино Георги Чолов. Нали, ние имаме специално в Торино така една много хубава българска следа в израстването, организацията и развитието на Кус Торино в волейбола, за да се стигне и до спечелната на тази титла, когато отидох аз. Преди това те вече станаха европейски шампиони клубни, да не забравяме, винаги под ръководството на Силван. И те така, в разговор с тях след вече като отидох там, казвате ми, ние те следихме, т.е. искаме те 3 години, обаче ръководството не те пуска. Нали, не те пуска. Как да стане това? А пък през това време, нали, аз в ЦСКА съм офицер. И тогава сме офицери. Как сега ще отидеш ти изведнъж, офицер, да отидеш да играеш там? Каква голяма работа ще стане? Но в ЦСКА се поде една линия, аз вече към края на кариерата си да продължа кариерата като треньор, като престана да работя, и вече със съгласието на ръководството аз да се усъвършенствам не само като състезател, който вече бе такъв, но вече да почне да работя и върху моето развитие като треньор. И с техното съгласие тогава дойдеха тези ръководителите на Кус Торино и подписахме 2-годишен договор да играя, и след това ще върна и ще продължа, нали, вече с треньор. Към работа да се занимавам. И то стана така, че отидох млади момчета в Кус Торино, дето се казва, започнахме да играем, да тренираме, създаде се една много хубава установка. Силвано, един много амбициозен млад треньор, който искаше всичко да знае, всичко да научи, много се допитваше до мене, дето се казва, усъмвали сме в апартамента му, нали, да говорим за волейбола, за техники, за тактики, за настроение, за атмосфера в това. И той човека, нали, се умя да направи това нещо. Подплатено с едно много добро така външно влияние на президента, който беше на клуба, който беше много симпатичен. Много симпатичен и имаше страхотно влияние и отношение към състезателите. Дзекини се казваше, сеньор Дзекини. Имаше си свой маниер на мотивация. Той идваше и обещаваше премия. Ако биете, биете. Ако не биете, здраве. Това беше неговата мотивация. И
Тоест имаше винаги загачка с един от състезателите, който търсеше начин винаги така да повиши силата на противниковия отбор, за да дигне премията и така нататък. Въобще не създаваше, но човека идваше и казваше: идва да види какво сме, що сме, пита кой ще пие кафе, кой ще пие чай, ели какво си, връща се, отива, взима в една кошничка, идва с облекалната, взима се чая, кафето и така нататък, приказва се, след това той си отиде, Силвано си вземе, каже си своя разбор и отиваме да играем. Получи така, че ние направихме доста добър колектив, вече доста напреднахме и италианските противници, които беха там Панини, Сантал Парма, там още които беха, да ги помна, Болония, беха така преките противници, които, нали, ги побеждавахме, но след това постепенно с привличането на съответно и от тяхна страна на други състезатели, и те се дигнаха нивото и стана по-трудно. Ние първата година спечелихме, загубихме само 7 гейма, когато това е 80-81. 82-а година спечелихме регулярния сезон, ама в финала плейофа го загубихме, защото в Парма дойде Кимо Чул. Сега, не знам, ти не си чувал за него. Много добър южнокорейски волейболист, разпределител. Много добър, много добър. И стана така, че пък те го спечели. И така постепенно се повдигна нивото, нали, на клубния отбор в Италия. А нивото, т.е. атмосферата в Торино си беше много прекрасна. Ние, дето се казва, след всека вечер отивахме, имахме си ресторант, отиваме да се хапнем по една пица и естествено там, дето се казва, тренировката продължаваше. Там продължавахме да говорим за нападение, за защита, за блокада, какво се получава, за психическа устойчивост и така нататък. В съвсем така нормална обстановка, без, нали, да има някакво тренерско влияние или нещо като урок да бъде. А си беше една беседа, която беше много полезна. След това имате, ако поправете ме, ако греша, и една година в Япония, в отбора на Сантори, като отваряте всъщност вратата за години по-късно още доста български състезатели. Владо Николов игра там, и Матей Казийски, и Валю Братоев. Можете ли да разкажете малко за този период, тъй като това е една със сигурност екзотична дестинация в това време? Това е интересно като, така, като един етап от моята кариера на края, дето се казва на състезателната ти кариера, след като споменах, че вече ще тръгвам по треньорския път. Между двете федерации, японската и българската, имаше така споразумение, подписано размяна на специалисти. И по това време, след като аз приключих в Италия 72-а година и започнах вече помощник треньор на Васил Димов да се готвим за световното в Аржентина, бях помощник треньор. В България пристигна един японски специалист, който беше прикрепен към националния отбор. И където тренираме ние, той е винаги в залата. Където отиваме навънка да имаме подготовителен лагер в България, той е с нас. Където отиваме да играем турнири и международни, той е с нас. И така се стигна на един международен, много известен турнир тогава в Съветския съюз, в Москва. Турнир Савин се казваше, неизвестен на съветски, нали, състезател от 50-те години. Много силен турнир, там участваха все национални отбори, най-добрите в света. И ние участвахме на този турнир и японеца е с нас. И аз вече като помощник треньор имах, нали, задължението да наблюдавам противниците, взимам си бележки, пишем и така нататък, дето се вика разузнаваме, правим статически данни някакви, за да дадем някаква информация на нашия състав, срещу кой отбор играем, какви състезатели притежават, какви са им силните качества с страни, какви са им слабите на треньор и така нататък. И това, а пък да следиш така един матч, или два мача в залата, това са минимум по това време 5 часа. Да свърши един матч, да направят загревка, да започне друг матч и естествено, казваше се Фурусава сам, този господин японец, имаше вип-бар, където в вип-бара, нали, имаше пепси-кола тогава за съюза,
Е, пепси кола да имаш, във ви бара да пиеш, беше нещо невероятно. Естествено, водка, хайвер черен, хайвер червен, сандвич и така нататък. И аз казвам, Форосава сам, дойдеме на такова, да хапнем по един сандвич. Отиваме в сандвичето, а викам малко водка, и взимаме 50 грама водка, идеме по малко, да си приказваме. И така, от ден на ден, от ден на ден. И той един ден ми каза, искаш ли, казва, да дойдеш да играеш в Япония? И аз казвам, разбира се, че искам. Аз така, в Япония се интересувам от много отдавна да видя, да се запозная с японската школа, с методиката на тренировката, състезатели, мачовете, първенството и така нататък, защото ми харесва вашия комбинативен стил и казвам, защо вие го правите, под ние да не можем. Нищо, че ние сме по-високи. Ако ние станем по-високи и направим вашата бързина и комбинация, значи викам, вие няма да видите топката тогава. Той се смее. Нали, но как ви бе? Отиваме на световното Аржентина, играеме си първенството, връщаме се тук, отиваме в ЦСКА, вече там, нали, да си вземем с клубния отбор работа, срещам един началник, айде, викам, заминавам за Япония. Чакаме, как заминавам за Япония? Викам, те японците дойдеха, викам, тук подписаха договор, кай, и заминавай. Викам, чакаме. Та една такава стена, после една разправия. Това за нищо. Да не говориме смешни работи за пари. Да, отидохме заедно с съпругата, защото сега да отворя скоба в Италия, за да дойде съпругата и сина ми, беше на 5 години, ето свика на 4, беха ни разправи, раче, едни молби, едни жалби, като генерали, не знам сега като училище, не знам какво ще предадеш целият източен блок. Абсолютни глупости. И най-накрая, дойдеха след 3 месечни мъки, дето се казва, дойдеха и изкарахме след това много хубаво. В Япония вече беше ясно, че идват те заедно, отиваме и така нататък. И отидохме в Япония, то беше една приказка. Беше една приказка. Настаниха ни в супер апартамент, обзаведен. Жена ми го обзаведе по нейния вкус, защото те така искат. И след това пътуваха навсякъде с мене, за дали аз да съм спокойни да мисля само за играта. Беше нещо невероятно. Интересното е, че аз от тук, понеже там още не са така специалисти и професионалисти в Япония, нямаше. И аз да не съм професионалист, аз представях един пром от страна България пред Сънтори фирмата, която произвеждаше уиски. И имаше едно такова споразумение. Внасям вино, изнасяме уиски. Получаваме в България едно такова, нали, фиктивно едно смехотворно, защото ние не можем, нали, японците. Както и да е. Но беше прекрасно. И това беше, нали, аз да мога да си продължа кариерата като треньор. Наистина така стана. Жалкото е, че трябва да се върна повече, за да може да разбера така, защото в началото, нали, знаеш, езика е труден, маниер, характери, битието японско, какво е въобще. Доста неща научих, които след това ми беха полезни. И помогнаха след това и за работа ми като треньор до 88 година, когато вече се отказах и заминах в Италия като треньор. Всъщност, може би е интересно, че в момента си има отбор в Япония, който се казва Сантори. Той да. мисля, че Дмитрий Мусърски играе там, така че да, те си продължават традицията явно. И те си продължават. Японците са си традиционалисти, те си продължават. Каквото иде, знаят, си го искат, си го правят. Виж, интересно, което е, че когато и аз самия си изненадах, една от вечерите на отбора с ръководителите на фирмата, и дето се каза баш ръководителя, той ме изненада, защото взима микрофона и започне да пее Тих бял Дунав. Японеца. Номер едно на Сънтори, аз излезнах и спяхме пил Тих бял Дунав. Това беше нещо, което просто не съм го очаквал, дори не съм го сънувал, че ще дойде един японец и ще изпее на български Тих бял Дунав. Но човек, който ви се интересува, си има взаимоотношения с България по отношение на неговия бизнес и си научил Тих бял Дунав и си го пее. Екстра!
защото ставаше въпрос, нали, когато има среща с ръководството, ръководството казва, доволна ли сте от това, което имате, имате ли проблеми, достатъчно ли е екипировката, достатъчно ли е храната, достатъчно ли е това, въобще всичко каквото е. Ако има забележки, казвайте и го правим веднага. След този престой в Япония, вие сте и треньор в националния отбор. Всъщност правите едно турне, поправете ме, мисля, че 83-та година в Щатите. Аз даже съвсем скоро попаднах на доста интересни снимки, на които не бях виждал досега. И всъщност това е подготовката ни за предстоящата Олимпиада в Лос-Анджелес. После обаче идва бойкота на целия източен блок на... Мисля, че това е... Това е дали 83-та или 84-та вече. Преди Олимпиадата в Лос-Анджелес. Защото ние вече спечелихме олимпийския турнир в Барселона. Това беше януари месец, 84-та. И там бихме италианците 3-1. И се класирахме за Барселона. Тоест за Лос-Анджелес. За Лос-Анджелес. И този турнир беше по покана на федерацията, Американската федерация, да отидем да направим двустранни срещи с американския отбор, за да подготовката да мине, нали, съвместно и наши, и техния, да играем матчове съвместни в различни града. И така се получи, че ние пристигнахме в Нью-Йорк, играхме там един матч, след това пътувахме, отидохме в Тексас, играхме, след това в Канзас, след това отидохме в Лос-Анджелес, след това отидохме в Лас-Вегас. Въобще обиколихме така щатите и играхме матчове, нали, с американския национален отбор. Защо? Защото те по този начин, понеже там те си набираха средства, т.е. събираха пари, за да си имат, да си поведат подготовката както трябва. И тия срещи, които се образуваха, нали, между нас и това, всичките бяха парите, които се получаваха от билети, отиваха за федерацията по отношение за набиране на средства за подготовката. Още повече, че във всички така градове, където отидохме, правеха нещо като не бих казал пикник, ама среща, среща на местни ръководители, на местни бизнесмени, на спортни деятели на съответната област, примерно в Тексас, в Канзас, в Лос-Анджелес, в ранчото на някой от тузаровете, които са. Естествено, там има тенис корт, който се преобразуваше на волейболно игрище. Ние правихме смесени, нали, трима срещу трима наши, трима американци и така нататък, да правиме така шоу малко, за да може, нали, хората си забавляват. Естествено, нали, хората си беха подготвили с мокрия кофет и така нататък и се създаваше една атмосфера много хубава. Даже в един от градовете на една такава вечер излезна един състав от американски жени и мъже, облечени в наши български носи, играеха народни хора и ръченици. Изведнъж не се излучна българска народна музика с български хора и те самите играех. И това бяха чисто американци, без някаква тяхно желание да научат тези танци. Това беше нещо невероятно. Все пак, може би е добре да споменем, че същия този американски отбор няколко месеца по-късно става олимпийски шампион, а още 4 години олимпийски шампион още веднъж. Това е отбора с Карчки, с Дъбил като треньор и така нататък. Точно така. Точно така. Ние, нали, продължихме подготовката, след се върнахме в Щатите, продължихме тук в България и отидохме на един турнир в Загреб, в тази връзка, нали, за подготовка за Олимпиадата, където вече стана разликата, нали, политическата борба за участието ни в Олимпиадата и там разбрахме, че вече е решено волейбола, нашия соцлагера няма да участва на Олимпиадата в Лос-Анджелес и така нещата се разтаковаха. Тоест, ние се останахме, отидохме на какъв беше турнир, някакъв другарски турнир в Куба. То смешна работа. Вече всичко беше
реши. Вие преди малко споменахте за вашия син Христо, който стана буквално една от легендите на италианския волейбол, тъй като мисля, че до един момент той беше състезателя с най-много точки отбелязани в цялата италианска лига. Мисля, че Алесандро Фей подобри този рекорд. Да, имаш ли някаква възможност под него да играе за България? Да, под негово ръководство, тъй като той е директор в Пиаченца. Да, това е доста любопитен момент. Имаш ли възможност той да играе за България? Винаги съм си задавал този въпрос. Не, много пъти е ставал въпрос. От наша страна, с две думи да ти кажа, ние, когато той завърши английския лицей в Милано и ни предстоеше връщане в България, и трябваше да ходи войник. Нали? Така беше реда тогава. И ние бехме решили да се върнем и да си играе в ЦСКА и да се прибереме, защото така решихме, че не може да нещо, някаква друга по-авантюристична така дейност да направим. И решихме да се върнем тук, дойдехме и тогава се честваше 95-та година, се честваше 100 години от Международната федерация. Дойдехме тук, срещнаха се при онзи, срещна при този. Видях, че отношението е някакси недружелюбно, просто нежелано, нежелани срещи. Имам уговорена среща, не се явяват. После по телефона, не, извинявай, аз бях зает. Викам, сега нали знаеш какво следва. И така, до момента, в който след тази двустранна среща с сръбския тогава национална отбор за универсиада, имахме среща и с треньора на националния отбор, да го питаме тогава, виж какво е сега, искаш ли, не искаш ли, така нататък. Той стана и си замина, а преди това пък имах среща в ЦСКА, където те пък направо беха безскрупулни врача, защото тогава си стават милионери и знаеш за какво става въпрос, какво ти искаш ли. И аз им теглих една майна и на следващия ден взимахме самолета, качихме се, отидохме в Милано и така свърши с национална отбор на България за моя син. Остана си там и след това се разви, както вече си се разви по най-добрия начин. Последният ми въпрос е, вие в момента сте член на управителния съвет на федерацията и вече около една година мина от така нареченото ново управление. Разбира се, работи се в условия на пандемия и така нататък, което е изключително неприятно. Но каква е вашата оценка за това ново управление, от което вие също сте част? И всъщност кои са положителните страни, които вече може да отчетете и съответно недостатъците на предишното управление, които би трябвало да бъдат всъщност отстранени в бъдеще? Сега, положителното, което е, че дали няма го старото ръководство, защото то беше съсредоточило изключително върху една определена дейност, която не беше в полза развитието на българския волейбол. Като цяло, като волейболно движение, което трябва да се развива, да расте, да се подобряват вътрешните първенства, да се израстват добри състезатели, които да повишат нивото на вътрешното първенство, а след това да имат и хубави представи, включени в национална отбор на България. Това беше някакси занемарено. Личността на треньора се просто обезличи, обезглави, защото за един сезон се сменяха една камара треньори национални. Това обезвери както и треньорите, така и състезателите, защото те знаеха, че този ще дойде, утре ще замине и те вече започнаха да си правят каквото си искат. Нямаше сила, която да ги спре. И въобще, така, имаше един период, този период от време си така се загуби като време, с което можеше да се поставят така нови неща за развитието на волейбола, защото, нали, вече сме в една нова социална икономическа обстановка, вече няма ония строй, който даваше пари, сега всичко беше на друг принцип. И въпреки така лошите финансови условия, можеше да се направи нещо друго. Обаче нещата си вървяха така ден за ден, година за година и нищо не стана.
И хубавото сега да това беше, че това се прекъсна. Сега дойдеха, Любо Ганев дойде с желание да възвърне, според неговите думи, по-долу там, където е мястото. Обаче, според мен за него, освен желание, то трябва да има и някакъв поглед, да има кадри, които да го направят, за да може това, което вижда той, да го съществи, за да се върне там волейбола, където е бил. Лошото е, че сега някаква оценка за това не мога да дам за развитие, защото дойде пандемията и фактически нещата корено се промениха и преобразиха и не можеше да се направи това, което евентуално Любо искаше да направи при друга атмосфера и други възможности за контактуване с хората. Стана по онлайн, както и ние сме сега на управните съвети, някак си волейбола стана специално развитие, малко административно развитие. Административно нещата ги натаманихме, дето се казва. Административно. Но волейбола не е в офиса, волейбола е в залата и работата с треньорите. За сега това е основното, което куца, защото при обективни причини с този коронавирус не могат да се правят такива срещи. И да се надяваме това да отмине, за да може евентуално да тръгнем да се смени малко този тип на работа по отношение на работата с треньорите и състезателите. Най-вече да се повиши вътрешното първенство като конкуренция, за да може да израстват по-млади, по-добри състезатели. Ще дам един пример. Гледах Купата на България жени. 3-0, 25-11, 25-12, 25-13. Това матч ли е финал? Това не е матч. Това е просто... А и първенството е едно такова, че с кого да играеш. Това няма с кого да играеш. Така, да, че... Особено при жените. При мъжете е малко... Не стоят така нещата. Е малко по-добро. Но все още не сме изпуснали влака. Може да се закачиме, за да може да върнем това, което иска Любо. Но трябва малко по-различна работа и по-различна дейност. Освен това, че той се нагърва да търси финансови средства и обещава, че ще ги намери, ги търси, но то си е много голяма така дейност по отношение на квалификацията на треньорските кадри, по отношение на техниката на играта, тактиката на играта, учебно-тренировъчния процес, провеждането на един матч, подготовката, организацията на едно първенство, което да ти даде възможност да имаш едно регулярна, примерно седмична подготовка и да се подготвиш за един матч. След това да имаш друга седмица подготовка, да се подготвиш за друг матч. Да се анализират нещата, как се играе, примерно, матч, който е през седмицата, да речем, в сряда, играл си в неделя, след това играеш в сряда, после пак в неделя, ако трябва да го гостуваш някъде, примерно, да ходиш да играеш във Варна, как ще организираш тази. Това са неща, които, нали, всичките са вътре в кухнята и трябва да се разиграват и да се обучат треньорите най-вече за това нещо. Защото за сега, като гледам, така малко нещата случват от тая гледна точка, и то си лечи по играта на състезателите, на отборите в игрище. Просто развитието на световния волейбол вече показва едни тенденции, които аз не ги виждам тук в нашето първенство. Не ги виждам. Докато, примерно, в Полша, в Италия, в Русия мачовете са на съвсем друго ниво и по съвсем друг начин си провеждат мача. Тук, независимо от ръстовия състав на състезателите, независимо от техническата им подготовка, не виждам тая идея за водене на този мач. Не виждам тая подготовка, как ние ще играем срещу съответен противник. Ако той е подготвен по начина, по който, нали, трябва, ще срещнем съпротива. Ако ние сме подготвени по-добре, играем по начина, който искаме според нашите елементи, значи ще ги биеме 3-0, дето казали 3-1. Аз не го виждам това нещо по отношение на развитието на нашите отбори.
играем си малко още по старомодному, където това значи, че ние не сме в крак с развитието на световния волейбол. А това го показах още преди време световното първенство в Полша и така нататък. Господин Златанов, искам отново да ви благодаря за това, че приехте поканата да участвате в подкаста на Volleyball Explained Първо темпо и благодаря наистина за отделеното време, изключително много. Благодаря и аз. Да се надяваме и друг път да говорим. Ще имаме момент. Идва сега, ето, европейско първенство идва при нас за жени. Идва още едно първенство за юноши. Младежите до 20 години, да. Световното първенство, да, заедно с Италия. Благодаря отново. Теми на разговор. Благодаря и аз. Уважаеми слушатели, благодаря ви отново, че ни слушахте. Надявам се, че разговорът с господин Златанов ви е бил достатъчно интересен и се надявам, че отново ще ни слушате и следващия път. Чао!